Паметната плоча беше открита официално вчера на улица 9 септември. Събитието започна с водосвет. Боже свети, крепки, свети, безсметни, помилуй нас. Свети, Боже свети, крепки, свети, безсметни, помилуй нас. Плочата е изографисана от Николай Стоименов. Средствата са от приятели, хора от селото и общината, сподели кметицата на селото Гила Малчова. В селото ни до сега нямаше паметници, паметна плоча на видни личности с исторически, от исторически събития. Идеята ни беше чрез паметния знак да бъде увековечен споменът за делата и идеите на най-великия българин, апостолът на свободата Васил Левски. Защото в съзнанието на всеки от нас е запечатан един живот, един човек, едно велико дело. Това на Васил Левски. Историята ни е велика и паметта ни е нужна. Нужно ни е да знаем историята си и да я помним. Трябва да помним и героите си, за да имаме примера и идеите, които да следваме. Програмата продължи с поетична композиция в изпълнение на ученици, които представиха паметни дати, събития от живота на апостола и стихове, посветени на него. А той беден, гол, пост, жен от имотът, за да е полезен дал си бе живот. Името му беше знак за рад тревога, властта беше вредом, невидима строга. Обикаляше 20 града изведнъж, да уви тоя демон везъсъщо. От лицето му мрачно всички се бояха, селяните прости светец го зовяха. В знак на признателност пред паметника на великия българин бяха поднесени венци и цветя. На събитието присъстваха още кметът на община Кюстендил и представители на местните партии.